Здравейте, банда! Арнолд Класик 2026 година вече е в историята. Андрю Джак, Open Bodybuilding, категоричен победител. Моите прогнози за Ник Уокър не се сбъднаха. На бикини категорията също. Аз очаквах Лора Ли да спечели. Тя стана втора. Ейми Делгадо взе бикини титлата. На мен с физик познах Брандън Хендриксън. Мисля, че убедително взе Арнолд Класик трофея. За всяка една от категориите мисля да направя отделно видео, особено за Open. Там мисля да разгледам всички състезатели по-отделно. Така че очаквайте още видеа на тема Арнолд Класик 2026. Имаше и няколко бомби, така да го нарека, хвърлени, за които също ще дискутираме. Тъй като днес е 8 март, искам да честитя празника на всички дами. И нещо, което искам да добавя е, че не трябва да забравяме и тези дами, които вече не са сред нас. Весел празник на всички дами и до скоро! Чао!